Здравейте, казвам се доктор Румен Велев и съм заместник медицински директор на втора САК БАЛ Шейново. Сега заедно с Фемина клуб ще ви представя накратко етапите на естественото раждане. Бременността трае 40 седмици, т.е. след 37 гестационна седмица до 40 седмица процеса на раждане може да започне във всеки един момент. Раждането има няколко периода. Първият период, това е периода на разкритие на маточната шийка, втория период е периода на изгонване на плода и третия период е плацентарния период. Според някои автори съществува и четвърти период, така наречения ранен плацентарен период, който обаче ние не отбелязваме като такъв. Какво се случва през различните периоди? През първия период на раждането бременната жена получава маточни контракции, които първоначално могат да бъдат през по-дълъг интервал от време, от порядъка на 15-20 минути и които траят от порядъка на около 25-30 секунди. Постепенно, с течение на времето, интервала между отделните маточни контракции се скъсява и той постепенно става до интервал от 3-4 минути или 3 контракции за 10 минути. Когато пациентката получи когато пациентката започне да получава маточни контракции през интервал 4-5 минути и мине повече от половин час, е необходимо тя да се насочи към болницата за преглед и диагноза на това дали раждането е започнало. Този преглед се осъществява в нашата болница в 15-ти кабинет. След като се направи този преглед и се установи, че маточната шийка е изгладена и че има разкритие, пациентката бива хоспитализирана.